Мексико. Земя, където пирамидите на маите и ацтеките се извисяват над джунглата, а колониалните градове пазят духа на една от най-пъстрите култури в света. Мексико Сити, сърцето на древния Тенощитлан, с дворците на Диего Ривера и базиликата де Гуаделупе. Тук историята и съвременността се срещат в един ритъм. Теотиуакан, градът на боговете, със слънчевата и лунната пирамида, където всеки камък разказва история. Сан Кристобал, живописен колониален град, където маите пазят традициите си и културата е жива. Паленке и Чичен Итца, тайните на древните цивилизации, които ще те оставят без дъх. Ривиера Мая, бели плажове и тюркоазено море, идеалното място за релакс. Но Мексико е и вкус. Тако ал пастор, прясно гуакамоле, текила и шоколад, изкушения, които ще усетиш с всяко сетиво. С Welcome Travel пътуването е повече от обиколка. Това е приключение, което свързва историята, природата и кулинарната магия. Welcome Travel.